Те вървят в твоята бяла пътека, наредени в строй по една, и изглеждат посветли и леки в тъмно синята планина. Стъпват и сякаш ходят по жица, с нетрепващи прави дела, и приличат на малки царици в древно шитите си облекла. Преминават ребрата каменни на извития мост и сега аз отблизо ги виждам пламнали като мила внезапна дъга. В купол спират и в хор се засмиват и пак тръгват в хор по една, подир малко запява и жива става синята планина.